Здравейте! За затвърждаване на започналото финансово възстановяване на българската енергетика са нужни две допълнителни мерки. Държавна подкрепа за намаляване на разходите за погасяване на натрупаните задължения и увеличаване на таксата задължение към обществото. Част от цената на електроенергията за всички потребители. Това е записано в резюмето на дългоочаквания доклад на Световната банка, който трябва да даде насоките за пълната либерализация на електроенергийния пазар. Докладът беше изготвен по сключено още през август 2015 година споразумение с институцията. За експертен анализ на документа потърсих председателя на Българския енергиен форум Иван Хиновски. Ето какво каза той за бизнес линия. Господин Хиновски, излезе дългоочаквания доклад на Световната банка за състоянието на българската енергетика и либерализацията на енергийния пазар. В него главният извод е, че за да се преодолее този финансов дефицит в системата, трябва държавна помощ. Как ви оценявате това? Негативно, казвам в самото начало, защото в този анализ на Световната банка не са направени дълбочинни анализи на структурата на разходите в енергетиката. Тоест няма структурен анализ на дружествата. Аз се очудвам, че толкова бих казал лекомислено, банката предлага най-лесните решения, с които ние наистина не сме съгласни. Цената на реформата да бъде платена от бюджета и крайните потребители. Защото ние сме убедени, сме казали многократно, че в сектор електроенергетика има много сериозни резерви, които трябва да бъдат изровени. Ние казваме веднага това, което сме го повтаряли на много конференции, дискусии и кръгли маси. НЕК трябва да бъде преструктуриран. Така както Румъния направи от потъналият румънски НЕК, той там се нарича хидроелектрика, печелившо дружество, което се селиства успешно на борсата. Но там бяха направени радикални реформи и излезна от блатото. Това дружество вече е печелившо. Световната банка, бих казал, по най-лесен възможен начин на макро и икономическо ниво предлага реформи, с които ние не можем да приемем като най-добрите за момента за България. Една от тези реформи е да расте такса задължение към обществото по 5% до 2019 година, така че да се намалят тези финансови дефицити в системата. Това също е едно от предложенията. Да, това е едно от предложенията, свързано също с ръста. Не знам, ако сте прочели внимателно, там се препоръчва ръст на крайните тарифи. Това е крайната цена на електроенергията с средно 2% за година, независимо от инфлационния индекс. Тоест 2% плюс инфлацията. Това значи 6% ръст на цената на електроенергията за крайен потребител. Недопустимо е, имайки предвид, че това темпо на нарастване на цената може да бъде частично компенсирано именно от разравяне на резервите в сектора. Имаше в доклада една препоръка да се създаде механизъм, който да преодолява дългосрочните договори, които оттегнат най-вече върху им тази такса задължение към обществото. Да ни кажете нещо повече за този механизъм? Да, това е една много разумна идея, ефективна. Аз бих казал, че има много, много ефективни мерки вътре в доклада. Няма време сега да ги изброим, но като цяло, като се абстрахираме от това, че при положение, че се започне с анализ на резервите, всички други мерки, които предлага банката, са надстройка. Те са много ефективни. Едното за дългосрочните договори банката предлага, и ние сме го предлагали между другото многократно, всички дългосрочни договори, включително в комплекса Марица Исток плюс ВЕИ-тата, да бъдат обединени в една обща компания, която да работи с общи икономически показатели, т.е. нейният недостиг да се компенсира с крайните договори за разликата, които вътрешно в този пул от дългосрочни договори би могло да се постигне самокомпенсиране вътре. Т.е. по-лесно би било за бранша да поеме тези дружества, които представляват всъщност един независим балансиращ пазар, което ще намали натиска върху цената. Казано просто. Добре, сега с тези мерки виждате ли в близко бъдеще изцяло да се либерализира енергийния пазар?
Да, с мерките, които се предлагат за срок от 4 години, 3 до 4 години, практически ще се постигне закриване на регулирания пазар, чрез това темпо на повишаване на цената на електроенергията на него и по този начин, малко цинично казано, но всички потребители на регулирания пазар ще бъдат приравнени с свободния пазар. Тоест няма да има нужда да има вече такъв регулиран пазар. От друга страна, знаете, че колко протести бизнеса беше срещу задължения такса към обществото, което беше така намалено в последните няколко години. Също така и потребителите знаят, че не приемат лесно увеличаване на електрическата енергия. Тоест, виждате ли, че ще има следващото правителство политическа воля, която да направи това, което вие казахте току-що? Вижте, аз се учудвам и казвам сега в момента това, което е може би най-важното за този доклад, че в този доклад не е отчетен огромният държавен дълг към НЕК, който странно, защо Световната банка не го поставя като първо, аз лично би го поставил като първо по важност мярка. Държавата дължи на НЕК за негови инвестиции в публични проекти над 1,2 милиарда. Колко елементарно е, ако държавата направи всичко възможно да си върне този дълг на НЕК, НЕК ще бъде оздравен. Дори без мерките, които в момента, тежките мерки за преструктуриране, съкръщаване на персонал и така нататък. Защо държавата не го прави, аз не мога да си обясня. Може би от макроекономически съображение да се влуши имиджа на бюджетния дефицит на държавата и така нататък. Това е изключително важно от гледна точка на смекчаване на мерките за крайния потребител. Това би трябвало да бъде първата мярка, след което другите, които банката предлага. Всички други мерки на банката са добри, но не трябва да бъдат предлагани в такава тежест от една точка на последствията за крайния потребител. Вие много често пъти казвахте, за да се случи тази либерализация на енергийния пазар, трябва да има помощ за енергийно бедните. Според доклада това са 440 000 домакинства и предложената цифра е 187 лева на една година. Това е достатъчно ли? Вижте, това е от анализа на банката се вижда, че това е една прогноза. Те първа в националния план за оценка на енергийната бедност, който би трябвало да включва на първо разработване на методика за категоризиране на броя на бедните, енергийно уязвимите е смисъла на тази група потребители, би трябвало да излезне броя им, типа на потребление и формите, по които може да се компенсира, в зависимост от структурата на разходите им. Но директивата, електрическата директива 2009/72 предвижда само компенсиране на потребителите на електроенергия. В този доклад на банката има разширяване на това понятие, което не е лошо, стига да се намерят средства извън регламентираните подходи в директива 2009/72. И като един от последните въпроси, в доклада също така се казва, че България разполага с достатъчно мощности в краткосрочен и средносрочен план. Това означава ли, че тези спорове какво да се строи в България за момента ще така утихнат? Един от големите дефекти на този доклад, ние сме го казали в нашото становище, което в скоро време ще стане публично, за нас това е един квази стационарен анализ. Значи, това е анализ статус-кво към днешна година. Няма динамични прогнози, значи, липсват редица важни елементи на такъв анализ. Една прогноза за последствията от мерките, които те предлагат. Анализ на прогноза за развитие на производствените мощности. Значи, те говорят за освобождаване на пазара в рамките на 3-4 години до 5, но никой не се ангажира с прогноза, че в този период могат да излязат мощности. Тоест, това е един недостатък. Може би не е в заданието за този анализ. Аз не казвам, че това е нарушение на договор, но съм много любопитен защо Световната банка не е направила анализ на това. Все пак един проекто баланс на генериращите мощности към 2022-2025 година. А какъв е вашия отговор? Ще имаме ли нужда от нови мощности след 2025-2030? Вижте, значи върху българската електроенергетика в момента се явяват много тъмни облаци, имайки предвид новата директива за ограничаване на,
производството от ТЕЦ-ове е свързано с тежки ограничения върху емисиите. Не ми се иска да мисля, че това ще доведе до затваряне на топлоелектрическите централи, но във всички случаи България ще сгуби поне част от тях. Трябва да направим всичко възможно да не губиме, защото това е един поминък на повече от 20 000 български домакинства. Във всички случаи, в момента много лесно се правят прогнози. Чуваме политици, че казват 5-6 блок до още 20-30 години не може да бъде експлоатиран. Това е нонсенс, защото ние знаем, че първите 10 години могат да бъдат удължени, но към 2029 година, 2030 година АЕЦ Козлодуй 5-6 блок ще бъдат изведени. Поставя се големия въпрос и няма нужда политиците да се намесват. Да казват, не, нямаме нужда или имаме нужда. Експертите трябва да се намесят с една нова актуализирана енергийна стратегия, с анализ на ефектите от енергийната ефективност, мерките за енергийна ефективност, потенциалната битова газификация и нейния ръст през следващите години, излизат нови технологии и всичко трябва да сложи на масата, да се каже в 20 годишен период, 10 годишен период, такива са рискове, ако почнем да строим заместваща ядрена мощност. Говорим за заместващи ядрени мощности, не за нови, подчертавам. Нови централи в комплекса Марица Изток трябва или не, какви технологии, може би на свърхкритични параметри, една такава мощност ще отговаря на новите повишени изисквания. Хидроенергийни мощности биха могли да се изразят, България има потенциал на Дунав. И защото това е много сложна задача, много комплексен отговор би трябвало да бъде даден от група експерти, дори бих казал с включване на международна експертиза. Благодаря ви за този разговор.